вярващи, чудесен пролетен ден. Така ми изглежда днешния ден. Надявам се да бъдем благословени с светлината, както на слънцето, така и със светлината на Божието Слово. Там на пейката има едно интересно дете, което се вживява в ролята си на играч на съвременна игра. Поне много ми беше интересно допреди малко. Днес обикновено е модерно да се подаряват на децата нови приложения, нови устройства за интересни игри. Нещо не се чува. Да. Сега чува ли се? Чувате ли? Да. Ще повторя това. Днес е модерно да се подаряват приложения, смартфони, iPhone или какво ли не, за да могат децата да играят и да четат. Когато бях малък, беше модерно да се подаряват книжки. Сега не знам, подаряват ли на малките деца книжки или не. Спомням се, че имах една такава книжка. Тя беше български народни приказки. И в нея имаше интересна приказка, която започваше така. Древен владетел имал трима синове. Когато остарял ги повикал и им казал: чувал съм, че в далечна земя извира жива вода. Умие ли се някой с тази вода? Ако е млад, остава вечно млад и не остарява. Ако е стар, се подмладява. Ако е болен, оздравява. Ако не е болен, никога не се разболява. Който от вас ми донесе жива вода, той ще царува вместо мен. Сетих се за тази приказка и я потърсих днес в интернет. Оказа се, че е българска народна приказка, но поне в 3-4 варианта я видях. Тоест, аз имах само в един вариант като малък, но тази приказка се нарича приказката за живата вода. Съществува ли жива вода? Чакам отговор. Да или не? Да. И днес съществува жива вода. Нарича се активирана вода, която се получава чрез електролиза и има съвършено нови свойства. Обработена е с положително заредени иони, нарича се още алкална или жива вода, на латински аквавите. Живата вода е тонизиращо и стимулиращо средство. Казва, че тя ускорява биологичните процеси в организма, подобрява обмяната на веществата, придава енергия и жизненост на хората. Пили ли сте жива вода? Та или не? Някои хора се занимаваха с разпространение на жива вода и ето това е жива вода. Виждали ли сте? Пише жива вода на нея. Не съм я пробвал и сега ще я пробвам. Казвам, че е хубава. Може и да стана по-млад. Не знам. Цената, вкусът е хубав. Интересен вкус. Ще се опитам днес да говоря за живата вода, защото освен в фолклора, в химията и в хидроморфологията, терминът аквавита или жива вода може да бъде приложим и в духовен аспект. И ако това е натурална жива вода, поне така казват, че е, и тя има интересен вкус и интересно приложение, то в духовен смисъл, коя е живата вода, Библията говори за нуждата от такава жива вода, какво приложение има и изобщо какъв е смисълът от жива вода. Докато говоря, гледайте шишето, ще го обърна. Няма продуктово позициониране между другото, както казват. На мен ми харесва да имам жива вода. Не знам на вас. Накрая ще ми кажете дали ви харесва. Но в Псалом 63, първия стих, Давид е в пустинята. Давид е в една тежка ситуация. Псалом 63, стих 1, четем следното. Псалом 63, стих 1. Давид казва: Боже, Ти си мой Бог, отранно утро Те търся. Като пих от живата вода, като че мога и без очила да чета, но за всеки случай ще ги сложа.
Душата ми жадува за Тебе, плътта ми жадува за Тебе в една пуста и изнорена и безводна земя. Душата ми жадува за Тебе, казва Давид. Всъщност Давид говори за духовната си жажда. Макар че там в пустинята тя е безводна, тя е суха земя, но в този 63-ти псалом Давид всъщност говори за своята духовна жажда. В пътуването си към вечността, в тази безводна, духовно безводна земя, Господ ни приветства и ни кани да потърсим източник за нашата духовна жажда. И своята проповед носи заглавието източникът Аква Витая или източникът жива вода. Имам ли нужда? Къде е този източник? Как да си набавя жива вода? Изобщо, какъв е смисълът в духовен аспект от Аква Витая, жива вода? Неизбежно ще се върнем към онази много, много позната история, за която Исус говори и в която вкарва този термин жива вода. Прекият път от Юдея към Галилея минава през Самария и юдеите обикновено го отбягват и минават през заобиколния, който е през Галаад. Причината е непоносимост и предразсъдъци, да не кажа и омраза към самаряните. Исус избира този път обаче, тръгва със своите ученици и може би около 6-тия час се казва, това е около обедно време, спира при кладенеца на Яков. Някъде край град Сихар. Пред него се разкрива красива гледка, интересна ситуация и докато учениците отскачат до града, за да вземат нещо за храна, Исус мисли, разсъждава, отпочива си, изведнъж се появява странен посетител. Евангелието от Йоан, глава 4, четем 5 до 7 стих. Евангелието от Йоан, глава 4, стих 5 до 7, първата част. И така дойде в един самарийски град, наречен Сихар, близо до землището, на което Яков беше, дал на сина си Йосиф. И там на Яковият кладенец, Исус уморен от пътуването, седна на кладенеца. И беше около 6-тия час, дойде една самарянка да си извади вода. Традицията е странно, не мъж, жена идва да вади вода. Защо? Може би е способна, интелигентна, може би е специалист по вадене на вода. Или може би няма кой да извади вода, не знам. Жена и то самарянка. Представете, напълно си вода пуска по черпало, по един специален начин се е пускало. Изважда вода, налива си, вероятно в стон или в нещо друго. Поставя си ги на рамото или в ръцете, не знам как, и си тръгва. Без да каже добър ден, без да каже здравейте, без да каже нищо, пълно мълчание. Самарянка, която си има своята правилна позиция, своята вяра, своето разбиране. Самарянка ли казах или саботянка? Да не съм казал саботянка, но той е близо, нали? Обикновено хората, адвентисти или саботяни, смятаме, че сме точни, верни, коректни, правилни, нали? Отиваме, извършваме си работата както трябва, изваждаме си вода и си тръгваме. Нали? Напълно нормално. И в този момент, от 7 стих, втората част казваме, Исус и казва, дай ми да пия. Ма как ще ви занимава той евреин? Що ми говори на мене така? Дай ми да пия. Той е мъж, евреин, с мен самарянката, аз нямам право дори да му отговоря. Традицията обичая, че евреи и самарея не си говорят. А пък той иска да му дам вода да пия. Бе да си гледа работата. Така мисля, че е правилното разсъждение на тази жена. Съгласни ли сте? Дай ми да пия, защото учениците бяха отишли в града да купят храна. Тогава самарянката му каза, как ти, който си юдеен, искаш вода от мене, която съм самарянка. Нещо не ми се връзват нещата, казва. Защото юдеите не общуват с самаряните. Тя си е права за нея си. Тя нищо не му е казала, нищо не му е направила. А как той изведнъж иска от нея вода? Исус
всъщност поема инициативата да преодолее нейния предразсъдък. Исус няма предразсъдък към нея, но тя има към него. Осъзнава ли? Ма това не е предразсъдък. Това е правилен начин на мислене, това е правилна вяра. Аз съм самарянка, аз съм адвентист, аз съм християнин и с този не общувам, защото си имам принципи. Или това не го правя, защото си имам своите разбирания. И те са много правилни. Отивам, свършвам си работа, наливам си вода и си тръгвам. Точно, коректно. И изведнъж този юден ми нарушава принцип. Как ти, който си юден, искаш да ми нарушиш правилните принципи? Исус всъщност провокира тази жена. Инициира идеята да осъзнае първо, че има предразсъдък. Ма тя твърди, че това не е предразсъдък. И аз често пъти твърдя, че нямам предразсъдък към другия, защото постъпвам правилно. Вие как сте? Скъпи вярващи, често пъти изграждаме с течение на времето и на годините поради желанието да бъдем верни, точни, коректни, правилни, изграждаме предразсъдъци към хора, към ситуации, към обществото. И самата тя казва, как ти искаш, всъщност какво иска да направи Христос? И днес Христос отправя предизвикателства в моето ежедневие. Надявам се и във вашето. В горещината на живота, точно по обедно време, когато аз си върша нещата, изведнъж Исус ми казва, дай ми да пия от твоята вода. Аз съм си взел вода, изчерпял съм си, сутрин си чета, моля се по един час, хора да върша добри дела в ежедневието и пак се връщам. И утре пак, и други ден, и следващия месец, защото съм духовно жаден. И когато чета, се удовлетворявам. Когато се моля, пак се удовлетворявам. Вие как сте? Тази жена изпитва това чувство. Тя си е верна и точна, коректна. Тя си ходи и си върши работата. Исус застава днес там, на моя Яковов кладенец. Или по-точно тук. И ми казва, Йоан 7 глава, 37 стих. Евангелие от Йоан, 7 глава, 37 стих. А в последния ден, великият ден на празника, това е шатро разпъване, Исус застана, представете си там някъде на официално място, някъде пред храма, издигна глас и каза, ако някой е жаден, нека дойде при мен и да пие. Представете ли си? Ако днес ви попитам, кой от вас е жаден? Жаден ли сте? Кой от вас е жаден? Ако някой е жаден, нека дойде и да пие. Искате ли да пиете вода? Искате ли? Евреите стоят, специалистите по хидрофори, там духовни хидрофори стоят и казват, какво ще ми даде той? Каква вода ще ми даде? Аз съм си достатъчно удовлетворен. Скъпи вярващи, днес Христос пита или отправя призив. Ако някой е жаден, нека дойде при мен и да пие. Искаме ли да пием? Жива вода. Искате ли? Защо мълчите? Искаме, да. Ще поканя моите помощници да ви дадат тогава. Няма вие да дойдете, но те ще ви дадат. И докато пиете тази жива вода, мислете си за това, което Исус отправя някога към древните хора и днес към нас. Има за всеки по едно шише жива вода. Вземете стекчетата и направо ги раздайте на всички. Така е най-лесно. Цяло стекче, дай цялото стекче. Дай цялото, вземи друго. Ако някой е жаден, нека да отвори капачката и да провери доколко тази вода е жива. Там в галерията искат?
всеки има, нали? Някой без жива вода? Така, до тук с продуктовото позициониране. Защо Исус отправя този призив към хората в това време? Ако някой е жаден. Брати и сестри, обикновено, като ви попитат жадни ли сте, какво правите? Проверявате дали сте жадни, нали? Горният етаж казва, жаден ли съм или не съм? Но ако преди малко съм пил вода, обикновено казвам, не съм жаден. Това е състоянието на хората във времето, когато Исус предизвиква своите слушатели. Те достатъчно са пили от собствената си вода, от собствения водоизточник. Исус обаче им казва, искам да ви дам нещо повече. Какво повече може да даде Христос днес на мен и на теб? Всъщност неговото предизвикателство към мен е да преодолея своя предразсъдък на традиция и формалност. Имам ли такива предразсъдъци? Аз имам. Не знам вие как сте. Но тази жена не осъзнава, че има такива предразсъдъци. Те до толкова много са изградени в нея, че тя дори си го приема за нещо нормално, приятно и хубаво. Често пъти ние като християни, като вярващи хора, си изграждаме нашите предразсъдъци на традиция и формализъм, а Исус ти казва, искам да ти дам повече. Готов ли съм да го приема? Днес Христос ме кани да приема Неговото предизвикателство точно така, както на своите съвременици предлага и както на тази жена на Яковия кладенец. И моята проповед днес бих искала да бъде един Яковов кладенец за мен и за теб. Забележете в Йоан 4 глава, стих 10. Исус ѝ отговаря. Тя го пита, как така ти искаш да ми нарушиш правилните представи, как така ми искаш вода от мене? Исус ѝ отговори, ако беше знаела Божия дар, какъв дар? Той иска от мене нещо, а сега изведнъж ми обяснява, че имало дар, подарък. Ако ти беше знаела Божия дар и кой е онзи, който ти казва, дай ми да пие, ти би поискала от него и той би ти дал жива вода. Всъщност Исус ѝ предлага следното. Ако ти си готова да ми дадеш предразсъдъците на твоята вода, аз имам подарък за тебе. И този подарък е жива вода. Чувала ли е тази жена за жива вода? Може и да, може и не. Чела ли е нещо, може и да е чела старозаветните писания. Може и да знае нещо. Исус ѝ казва, аз имам дар за тебе. Ако ти знаеш кой иска да ти подари нещо и какво иска да ти подари, би била съгласна, би била готова. И забележете, жената е притеснена. Но е заинтригувана. Защото в 11 и 12 стих продължава. Жената му казва, Господине, нямаш с какво да загребеш вода. Ти нямаш пособие. А и кладенецът е дълбок. Тогава откъде имаш живата вода? За нея живата вода е там долу, на по-дълбокото. Може би по-студена, по-качествена, по-бистра. Там е. И още нещо. Ако ти ми говориш за духовни неща, нима си по-велик от баща ни Яков, който ни е дал кладенеца и сам той е пил от него и синовете му и добитък. Въпреки интереса, жената му дава три аргумента, че той не може да й даде жива вода. Първо, липсата на съд за загребване. Второ, дълбочината на кладенеца. И трето, личностната характеристика. Ти кой си? Да не си по-голям от нашия баща Яков? Още по-объркваше отговора на Исус, стих 13 и 14. Исус ви отговори, всеки, който пие от тази вода в кладенеца, тук, в твоя кладенец, пак ще ожаднее. Водата не е там, на дълбокото. Живата вода не е в кладенец. На мен не ми трябва почерпало. А който пие от водата, която аз ще дам, няма да ожаднее до век. Но водата, която ще му дам, ще стане в него изворна вода, която извира за вечен живот. Сега ще ви задам един труден въпрос. Как тази вода, на която пише жива,
като я пие, става извор. Как става извор в мене? Идея. Не физиологично. Как става в духовен аспект извор? Често пъти ние сме скептици. Ние нямаме доверие. Тази жена няма доверие на Исус. Единственият начин да стане извор е по чуден начин, по свръхестествен начин. Ние винаги се представяме, човек трябва да има пособие за загребване. Да знае колко е дълбок кладенец. Трябва да има някой баща Яков. Тоест механизъм, система, практика, надежда, личност. Всичко, което за да стане извор, аз трябва да съм някакъв проводник на този извор. Но чисто физиологично аз не мога да бъда такъв. А свръхестествено, с Божията благодат това е възможно. Забележете, Исус се обръща към своите съвременици и казвайки им, който желае, който иска да дойде при мен да пие, Йоан 7 глава 38 стих казва: ако някой вярва в мене, Йоан 7:38, ако някой вярва в мене, в кого вярваме, брати и сестри? Христос, източник, да. Източник, аква вите, на живата вода. Реки от жива вода ще потекат от него, както казва Писанието. Представете ли си как може да тече река от мене, от тебе, от нас? А не река, реки. Аз съм скептичен. Вие? Всъщност ние не вярваме в това. Защо? Защото ако някой вярва в мене, казва Исус, предизвикателство. Ако искаш, той казва на жената, ако искаш, ако вярваш, тя става изворна вода, която извира за вечен живот. Христос обяснява как се случва това на своите съвременици. Йоан 7 глава 39 стих. А това каза за духа, когато вярващите в него ще тяха да приемат. Всъщност Бог Светия Дух е този, който в мен и в теб не просто удовлетворява нашата духовна жажда, но ни прави извор, поток и река, която носи и дава вода. Много ми харесват думите в книгата Копнежи на вековете, статия 19. Живата вода е божествената благодат, която само Христос може да даде чрез Светия Дух. Тя очиства, освежава и дава сила на душата. И това го демонстрира Исус с тази жена, точно там на кладенеца. Всъщност, какво се случва? Йоан 14 глава, 4 глава, стих 15, жената му казва: Господине, дай ми тази вода, за да не ожаднявам, нито да извървявам толкова път до тук, за да изваждам. Тя все още си живее в нейния свят на предразсъдъци, на правилни разбирания. Дай ми тази вода, за да не идвам тук. Ще си пускам кранчето и ще си точа от нея. Така мисли жената. Исус си казва: добре, що ми искаш от тази вода? Ето как ще станеш източник. Иди, повикай мъжа си и ела тук. Пауза. Исус и предлага опция и тя мълчи. Защо? Жената му каза: нямам мъж. Исус си казва: право си казала, защото петима мъже си имала и този, с който имаш, не ти имаш. Това, което казваш, е вярно. Първата важна крачка. Исус си казва: ако искаш да имаш живата вода, е необходимо да признаеш твоето състояние. Защо е сама на кладенеца? Защото наистина няма мъж. Това не е женска работа, макар че някои смятат по това време, че е женска работа. Но тя ходи сама и търси емоционална, физическа и духовна нужда да удовлетвори жаждата си. И няма намира.
в чисто социално и семейно положение не я намира. Исус и казва, необходимо е да признаеш пред себе си, че нито с емоции, нито с преживявания, нито с чувства можеш да удовлетвориш духовната си същност. Преди жената да може да приеме дъра, той искаше да й който той искаше да й даде, трябваше да признае своето състояние. Имам нужда. Имам своите традиции, обичаи, разбирания. Вижте, правилна жена, по правилен начин, с правилна вяра в отец си Яков, по правилен начин, с предразсъдъци, но с 5, 6, 7, 8, не знам си колко мъже. Допустимо, нали? Нормално. И в 4 глава, 19 стих четем. Жената му каза, Господине, виждам, че ти си пророк. Започва нещо да изсветва в духовен аспект. Той май знае за какво става въпрос в мен, май усеща, май добър диагностик. Ясно е, че ви става въпрос за водата в кладеница. Май си пророк, щом знаеш за мене всичко. И започва сега да му обяснява духовните си разбирания и основните учения, в които вярва. Нашите бащи на този храм са се покланяли. Чакай, говорят за вода, тя отива за поклонение. А вие казвате, че в Йерусалим е място, където трябва да се покланяме. Противопоставя две тези. Кой е правилен? Юдеите или адвентистите? Или самаряните? Коя е правилната позиция? Понякога духовно жадни, не можейки да удовлетворим нашата нужда, се опитваме да обясним на хората колко е правилна нашата жива вода. Моята жива вода. Моето разбиране. И започва да му обяснявам. Исус се отговори, Жено, спри до тук. Вярвай ми. Не се занимавай с теория. Не дай да обясняваш на мен тези неща, в които сякаш ти не си убедя. Жено, вярвай ми, че идва час, когато нито на този хълм, нито в Юдея, но идва час и сега е. Стих 23. Това е моментът, казва Исус. Когато истинските поклонници ще се поклонят на Отец с дух и истина, защото такива иска Отец да бъдат неговите поклонници. Бог е дух и онези, които му се покланят с дух и истина, трябва да се покланят. Исус се обяснява и вторият момент. Ако тя отправя три предизвикателства за липсата на съд, за дълбочината и за кой си ти, сега Исус и казва, добре, необходимо е да признаеш своето състояние, необходимо е истински да разбереш какво е поклонението. Вярвай ми, не е поклонението теория, ходене на църква, четене на Библия, поклонението не е това. Поклонението е преживяване с дух и истина. Личност на опитност. И третото нещо. Йоан 4 глава, 25 и 26 стих. Жената му казва, знае, че ще дойде Месия. За какъв Месия става въпрос? Знае, че ще дойде Месия, който се нарича Христос. Той като дойде, ще ни изяви всичко. Вижте в какво вярва тази жена. Исус и казва, аз, който говоря с теб, съм Месията. Вярва ли тази жена в Месията? Ама в някакъв Месия, който ще дойде, а той е пред нея. И той казва, добре, аз съм този, който ти изявява всичко. Необходимо е твоето признание. Необходимо е твоето поклонение с дух и истина. Необходимо е наистина да вярваш и да приемеш дошлия Месия. Живата вода е божествената благодат, която само Христос може да даде и сега чрез Светия Дух. Дава ли благодат този човек? Дава ли благодат Христос на тази жена? Ми той не обвинява, че е грешница. Той ни казва, всичко ти е сбъркано в тебе като вярваща жена. Той не я отхвърля. Напротив, той казва, днес аз тук съм заради тебе. Скъпи вярващи, днес Христос застава на мой твой Яков кладенец и ми казва, аз съм източникът на живата вода за теб. Не ме интересува в какво си вярвал, не ме интересува колко пъти си идвал на църква, не ме интересува колко са ти правилни разбиранията.
Интересуваме, искаш ли да имаш мен като източник, като първоисточник на живата вода? Искаш ли? Забележете, как тази жена става не просто ползвател на живата вода, а става поток, извор, поток и реки. Йоан 4 глава, 28 стих. Тогава жената остави стомните си. Стомна. Как ще остави стомните с водата? Тогава жената остави стомните си и отиде в града и каза на хората: елате да видите човека, който ми каза всичко, което съм направил. Да не би той да е Христос? И текста казва: и те излизаха от града и отиваха при нея. По този поток към хората отива жива вода от тази жена. И те се връщат, отиват, за да видят какво е направил, кой е този. Резултатът, по-надолу 39 стих: и много събрани от този град повярваха в него поради думите на жената, която свидетелстваше. Той ми каза всичко, което съм направила. И така, когато събраните дойдоха при него, го помолиха да остане при тях. И той остана там два дни. И мнозина повярваха поради неговото учение. И по-надолу казват: ние вече вярваме в теб, защото чухме от теб, че ти си спасителят на света. Който пие от живата вода, казва книгата Копнежа на вековете, става извор на живот. Получателят е и дарител. Благодатта на Христос в душата е като извор, който блика за свежест на всички. Пий днес от тази вода. Заинтересувах се от производителя, който предлага жива вода. Купих си и реших, че ще споделя тази жива вода днес с вас, за да бъда поток или извор към вас. Не само, проповеднически, но и буквално. Бих искал това да бъде и в духовен аспект, брати и сестри. И сега предизвикателството към теб, към нас. Всеки от нас, който си отнесъл живата вода, да отиде вкъщи, при съседите, при приятелите и да им даде нещо освежаващо. Какво е то? Повтарям, живата вода е божествената благодат, която само Христос дава чрез Светия Дух. А Той казва: ако искате и позволите, аз мога да ви направя извор и поток. Тя очиства мен, онази жена с петимата мъже и лошия стил на живот, освежава онази жена, която има традиционни разбирания за доктрини, и дава сила на душата, зарязва стомните си. Не я интересува нейните хранилници, захранващи устройства. Тя казва: не ми трябват моите стомни. Отивам, за да кажа на хората за живата вода. Днес, утре, следващите дни пред мен и пред вас стои същото предизвикателство. Да носим Божията благодат на хората. Не доктрини, не постановления, изисквания, а Неговата благодат чрез Светия Дух в нас, която очиства, освежава и дава сила на душата. Няма по-голяма сила от тази. Има едно пророчество, записано в книгата на пророк Исаия, 41 глава, стих 17 и 18. Господ казва следното. Исаия 41 глава, 17 и 18. Когато сиромасите и немотните потърсят вода и няма, а езикът им съхне от жажда, аз, Господ, ще ги послушам. Аз, Израилевият Бог, няма да ги оставя. Ще отворя реки на голите височини и извори сред долините. Ще обърна пустинята на водни езера и сухата земя на водни извори. Исаия 41 глава, 17-18 стих. И 44-та, 3 продължава. Защото ще изливам вода на жадната земя и реки на сухата почва. Ще изливам духа си на потомството ти и благословението си на рождените. И днес Господ е готов
чрез мен, чрез теб, чрез всеки от нас, със силата на Бог Светия Дух, да излива вода на жадните хора. Има ли хора с жажда днес? Познавате ли такива? Имах един приятел преди много години, който ми казваше следното. Аз бях вярващ човек. Жадувах за истината и четях. Ходех на църква, извършвах всичките ритуали и стандарти, които и знаех и вярвах, че всичко, което правя, удовлетворява моята духовна жажда. Един ден се срещнахме с него, говорихме и той ми каза, знаеш ли, преосмислих и разбрах, че и други хора имат жажда. Цялата група, с която той беше със студенти, с която беше техен със студент, той започна не да ги потопява в живата вода, а да им носи по-малко и качествено жива вода. Той споделяше следното нещо. Приех предизвикателството, оставих своите стомни и станах поток от жива вода за тези хора. И понеже познавам тези хора, някои от тях за радост са и във Варна, знам какво означава да бъдеш захранен с жива вода, с тази благодат. Повтарям, не с доктрини, не с забрани, не с неща, които обременяват и утежняват. А Христовата благодат, която е принципна, която е сигурна, която е точна, освежава и променя. Източникът аквавите. Господ Исус Христос казва, аз съм източникът на живата вода. Източникът на духовното изобилие. Приемайки с вяра Господ Исус Христос, аз не ставам запушен извор. Аз не ставам горчив и консервативен извор. Приемайки с вяра, получавам удовлетворение и продължавам да позволявам на Бог Светия Дух да излива от мен към теб, към другия, към другите, да бъдем проводници на тази жива вода. Вярваме ли в това? Исус днес застава пред нас и отново ни казва. Йоан 7 глава. Ако някой вярва в мене, 38 стих, вярваме ли в него? Реки от жива вода ще потекат, както казва Писанието. Нямаме нужда да ходим вече на Яковия кладенец. Отново и отново. Нямаме нужда да изнасяме на хората отново и отново. Прави това, не те да правиш това. Необходимо е да им дадем живата вода. Живата вода на Божията благодат, чрез Бог Светия Дух, която очиства, променя, подкрепя и освежава. Завършвам с думите на Откровение. Книгата Откровение завършва със същия апел. Откровение 22 глава, стих 17, втората част. Откровение 22 глава, стих 17, втората част. И който е жаден, нека дойде. Който иска, нека вземе даром аквавите. Водата на живота, живата вода. Господ ми я предлага днес. И ме кани да стана преносител. Да стана проводник на тази благодат за моите близки, приятели, познати в ежедневието. Бъдете благословени. Господ да ни благослови да бъдем проводници и източници на източника на живата вода. Амин.